Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли на моя канал. Днес ще направим един разклад с изцеление. Как нашия партньор понася разделата с нас, какви мисли и чувства има и какви ще бъдат следващите му ходове спрямо нас. На първо място ще започнем от там, че ще видим какви са проблемите в тази връзка. Намислете вашия партньор. И започваме. Какви са проблемите във вашата връзка? Семейна клетва. Основните проблеми в тази връзка са първо някаква семейна клетва. При някои тук става въпрос за любовен триъгълник, когато партньора е обвързан, има друго семейство, а при други тази семейна клетва може да бъде като отговорности към майката и към родителите, брати, сестри. Нали, тук играе много негативна роля семейството. Дали вие сте любовник-любовница или си имате работа с мамино момченци или имате партньорка, която е много силно обвързана със своите родители. Тук при някои може да е системата дете. Когато има такова възпитание, детицентриско се нарича, когато децата са центъра на Вселената и на първо място са децата, например, вашия партньор има семейство, обаче той няма никакви чувства към партньорката, с която съжителства, или партньора си, по-точно. Ще говоря в единствено число, защото разклад е подходящ и за мъже и за жени. Вашия партньор в семейството, в което се намира, няма, например, никакви чувства към другия си партньор и двамата съжителстват изцяло само заради деца. Или вашия партньор е разведен, има деца и цялостно времето му е посветено към децата. И примерно вас ви е пренебрегвал заради бившото си семейство и по-скоро заради децата. Или тук става въпрос, както казах, за родители, брати, сестри. Другото, което е, тук е бил нарушен баланса, когато само единият партньор е давал, а другият е взимал, и това е защото вие, който гледате този клип, не умеете да получавате. Умеете да се раздавате, но не умеете да получавате. Следователно, вашия партньор е бил изключително пасивен и вие сте докомпенсирали всичко. Тоест, когато човек има страх, че ще бъде изоставен и попада в отношения с друг човек, става свръхактивен и му изземва функциите. И законът е такъв, че човек, без значение мъж ли е, жена ли е, той умее да вижда само направо и нагоре. Когато вие поставите своя партньор по-високо от вас самите и го сложите на пиедестал, на първо място нарушавате два закона. Единият е да нямаш друг бог освен мен, който какво гласи? Как е създаден човека? По образ и подобие Божие. Как го е създал Бог от себе си? Къде е Бог? Във вас. Следователно, вашата цел тук на тази земя е да дойдете и да развивате себе си. Ежедневно вие получавате потенциал, енергия, с който сте длъжни да развивате своя живот и всички сфери и аспекти от него. А когато вие се поставите друг човек преди себе си, неговите интереси преди своите, и той стане центъра на вашата вселена, вие нарушавате закона да няма друг Бог освен мен и влизате в нарушаването на следващия закон, който гласи: не правете кумири и не им се кланяйте. Тъй като всеки един човек,
когато вие поставите над себе си, вие му отивате в краката и ставате за него безинтересни, той дори не ви вижда. И това се отнася и за вас. Вие виждате само тези, които са ви равни и тези, които са над вас. Тези, които са ви равни, с тях взаимодействате по хармоничен начин, а тези, които са над вас, те са ви цел. И съответно специално за жената, която по природа трябва да бъде пасивна и си има своя роля, чрез която да изработва своята женска енергия по пасивен начин, чрез удоволствие, радост и хармония, изземе функциите на мъжа и започне да го превръща в цел, то мъжа изчезва. И тук се е получило точно това. Вие сте иззели функциите на своя партньор, влезнали сте в ролята на мъж и той е станал абсолютно пасивен, загубил интерес към вас и е направил отговорки, т.е. отказал се от вашите отношения. Тук може да ви отблъсквал и както са тръгнали отношенията на добре, изведнъж той да казал, ние сме само приятели, аз никога не съм те обичал и прочие. Съответно, това вас ви е травмирало, но това е вследствие от травма, от минали връзки, които вие вече носите. Съответният партньор ви е излязал с номера, че той е много травмиран и вие сте направили грешката да доказвате на партньора си, че сте по-добри от бившите му партньори, че сте качествен човек, а специално когато жена започва да впечатлява мъж, това е противоестествено. Вие да сте видяли яйцеклетка да впечатлява сперматозоид. Или две яйцеклетки да се борят за сперматозоид. Или някъде в природата да сте видяли някоя женска да впечатлява мъжки. Обратното е. И следователно, когато жената започне да се старае, да убеждава мъжа, че тя е най-добрият възможен избор за него, че по-хубава от нея няма, мъжа започва да се чувства като нещо паранормално, като явление, защото това е противоприродно и противоестествено. И съответно той не вижда, че вие сте прекрасна, а смята, че това е комплимент за него и решава, че той е голяма работа и че той е супер, а не вие. И съответно вие се обезценявате тотално в неговите очи. Тук е станало принасене на стари отношения в нови отношения и при двамата. И това е предизвикало разрив. Тоест, доколкото виждам, всички, които гледат този разклад, са имали стари травми, били са предавани в предишни отношения и когато са влязли в тази връзка, непрекъснато са имали проблеми с такива стари травми от минали връзки, когато са ревнували, страхували се да бъдат изоставени и затова са положили толкова много усилия. Така, на какви детски травми се дължи тази ситуация, в която сте изпаднали? Като цяло, вие сте били много весело и щастливо дете. Когато изцеляваме вас, изцеляваме и вашия партньор, поради простата причина, че нашия партньор е огледало на нас самите. Когато сме били малки, много често са ни отказвали различни неща, от които сме имали нужда. И съответно, ако вашите родители са ви възпитавали така, че е трябвало да бъдете независим човек, да бъдете самостоятелен човек и когато е трябвало нещо да ви помогнат, са ви го изкарвали през носа и съответно ви до ден днешен не умеете да получавате помощ, не умеете да искате услуги от други хора и предпочитате да бъдете индивидуалисти, сами да си вършите всичко. Съответно, от тук, колкото и да сте били прекрасно и весело дете, на вас ви е внушено от родителите и близките, че такъв какъвто сте като човек, не могат да ви обичат без да се стараете и да заслужвате любовта. Оттам вие, когато влизате в отношения с друг човек, непрекъснато се стараете да го заслужвате. Дърпали са ви доста ушичките. Имате претенции към родителите си, че не са ви помагали достатъчно, когато сте учили, обичате празници.
Тук може да сте имали много обсебващ родител, който ви е досаждал. Има тук травма, че се е появило друго дете, което според вас е било обичано повече от вас. Оттам идва и ревността, когато на детето му е внушено, че има по-добри от него и може да бъде сменено. Родителите много често правят такава грешка, като казват, щом ти не слушаш, теб няма да те обичаме, виж сестрата или брат ти как слуша, или мимито, него ще го обичаме. С различни други деца може тук да имало и такива реплики, ако не слушаш, ще те дам там в детски дом и ще си взема хубаво дете, или ще минем и баба Яга ще те вземе, баба Меца ще те вземе, или различни други такива реплики, които са травмиращи за детето. Непрекъснато са обезценявали вашите действия. Например, изчиствате къщата и на вас ви съобщават, ако така си изчистила, че след теб трябва пак да чисти, или изготвяте нещо, за да помогнете в къщи, на вас не ви казват браво за това, което сте приготвили, а ви се карат, че сте изцапали кухнята. Имали сте ситуация, в която сте били в къщи затворени, били сте или болни, или наказани, или по някаква причина не сте могли да идете при децата, може да сте били скарани с тези деца и сте били самотни в къщи и сте наблюдавали как другите деца играят. И ви са виждали много щастливи, само вие сте били нещастни. Обичали сте приказки, били сте много лъчезарно и весело дете, обичали сте да се парзаляте, имате проблеми с търпението, защото са ви водили по много скучни за вас места. Възрастните, станали сте жертва на подигравки от други деца за вашата външност, дрежки или социален статут. Много често са ви казвали, че говорите глупости, обезценявали са вашите знания. Например, когато големите говорят, децата мълчат, теб, който ти е разрешил да се обаждаш, пак говориш глупости, фантазиор, професор, различни такива травмиращи обращения. И до ден днешен вие се страхувате, когато се изказвате, да не ви разкритикуват и да не ви обидят. От малки сте били винаги изненадани от лошото отношение и лошите хора. Родителите ви са били много строги, много са ви критикували. И сте били отхвърляни от други деца, когато или вие сте казвали повече с вас няма да играе, сте оставали сами, или вас са ви отхвърляли други деца. Имате уплах от животно, без значение, нали, че това е куче, може да е кокошка, гълъб, крава, кон, котка. Имате уплах от животно, което ви е нападнало, изплашило и не са ви прибаяли. Побеснявали сте, когато не са ви давали веднага това, което искате. И сте имали много вътрешен гняв, защото на никой не се е интересувал как се чувствате. Вашите родители и близки са смятали, че не трябва да ви се обръща много внимание, защото сте дете, ще се посърди, пък ще му мине. Както и много често са постъпвали несправедливо с вас, когато не са защитавали вашите права. Например, вие се скарвате с някакво дете, детето е виновно, обаче примерно вашата майка, баба ви казва: ти сега си по-голям, или ние сега с майката дружим, иди да се извиниш, да се добри, защото няма заради теб, например, да си има масни приятности с другите хора. Или учителката в училище напише по-ниска оценка на детето несправедливо и детето се прибира в къщи, казва на родителите, а те казват, щом учителката така е решила, тя е права, ти си виновен и точка по въпроса. Или когато детето е било тормозено в училище, родителите са смятали, че това са детски работи и ще се оправи. Нали, различни такива ситуации давам примери. Доста критики и къвги от мъж, който може да е баща, чичо, вуйчо, дядо, ключов. Обичали сте
да сте свободни, да играете. Много сте държали всички да знаят, когато сте сърдити. При някой това може да бъде страх от височина, а при други претенции към родителите, че не са обръщали нужното внимание. Страх от загуба на родител, това е майката. Страх от изоставяне. При някои деца се получава, когато е оставено прекалено рано при баби и дядовци и детето казва, че е плакало, когато го оставят, или в детска градина ясла, когато ви разказват, че много трудно сте свикнали, например, там и много сте плакали, съзнанието тогава е таксувало като опит за изоставяне, страх от изоставяне по-точно. А това е също, когато майката е казвала на детето, ако не слушаш, ще те оставя и ще взема друго дете, нали, това пак. Или когато родители са се развеждали, майката може да се е тръгнала от семейството, а може да е боледувала, имала е страх от загуба на майка. Много тежък пубертет, много сълзи и също така не са ви хвалили, не са ви поощрявали, сте имали проблеми с храненето. Някои деца са били злояди, други са били с много голям апетит, не са им давали да ядат. Или това е когато са ви карали да ядете неща, които не обичате. Или когато ви казват, докато не си издеш всичко, няма да станеш от масата. Много критики от майката, много строги неща. Като цяло вие сте човек, който е с голямо сърце, обича целия свят, способен е на безусловна любов. Така. Това нещо сега ще го изцелим. Тези травми се изцеляват. И продължаваме нататък. Какви емоции днес ви пречат да имате щастие и успех в любовта, не само с този партньор, а и с всички останали, с които бихте искали да имате? Напълно да направим изцеление върху вашия любовен живот. То стана така, че ги разпилях и те фръкнаха самички, затова ще ги сложа. И още една. Непознати. Така. И започваме. Какви психологически блокажи пречат да имате щастливи и хармонични отношения и успех в любовта? Първо, имате тук някаква вина. Това идва от детството, когато е трябвало да бъдете много стриктни и мисълта, че трябва да сте перфектни и при вас всичко се измерва направо с линийка по часовник, манията за перфекционизъм. Също така много често изпитвате вина, когато нещата не се получават, тъй като малки много са ви критикували и са ви изкарвали виновни. Съответно, вие влизате в лоши отношения с други хора, като се чувствате виновни и смятате, че заслужавате подобно лошо отношение. Има някакъв проблем. Това също блокира и финансите. Може да влизате в отношения с бедни партньори. Или тези партньори да ви взимат парите и вие да си харчите за тях и да компенсирате своята вина, примерно към партньора. Имате страх от самота и това, че не ви се получават, примерно, отношенията, е защото са ви внушили, че не сте достатъчно добър човек, че не заслужавате да имате партньор и вие правите всичко възможно, за да присъствате в някакви отношения. И когато имате, бързо се влюбвате, бързо влизате в отношения и съответно трудно излизате от тези
отношения, защото изпитвате вина, че пак не ви се е получило. Вина пред себе си, а може вина пред близки, които ви казват, че вече ви е време да създавате семейство. Да нарушавате правилата с различни такива неща, които са вредни. Може да са ви забранявали като малки да играете с лоши деца и сега ви дърпа към лоши партньори с вредни навици. Да нарушавате различни правила в леглото. Може да е в интимния живот. Може да е било много строго вашето възпитание и вие сега всячески се опитвате да се разчупите и да няма табу за вас в секса. Също така, това е като нарушаване на съдбата. Имате способността да вървите против самата си съдба или да попадате на партньори, които вървят против съдбата си. И чувство на мазохизъм, когато наистина сами разваляте дори това, което е хубаво. Това се изцелява. Като сте били малки, ваши близки са ви обръщали гръб в момент на опасност и вие за това нямате доверие на никой, не можете да се отпуснете към никой. Като сте били малки, винаги са ви правили някакви забележки, че сте смешни, че правите някакви движения, пози или различни неща, с които ставате смешни и имате страх от подигравка. Както и страх от манипулации, тъй като са ви мамили доста често. И манипулирали, сте ставали за смях, после са ви унижавали, след като сте се доверявали. Много сте обичали да посрещате хора, обаче ви е много трудно да ги изпращате. Примерно идва ви някой на гости, радвате се, после когато си тръгва, на вас ви е тежко. Като сте били малки, сте забелязали, че само когато боледувате, само тогава ви отделят внимание родителите и се държат добре с вас. То е било и радост, примерно, че не сте на училище, че ви глезят в къщи и свързвате любовта с болката. В момента, в който не се почувствате достатъчно добре, започвате да боледувате. Някои от хората могат да изживяват много тежко различни конфликтни ситуации, обиди и раздели. В любовта попадате били сте във връзка, в която това може да е била и на вашите родители, които може да не са се обичали и просто да са били с вас заедно заради вас. И да са били като двама просто са квартиранти и вие свързвате любовта и просто с застояло нещо като гниене и като ужас, че когато попаднете в някакви отношения, едва ли не няма измъкване и трябва да съществувате на всяка цена до този човек, като в капан. Може и да сте имали подобни отношения, в които сте присъствали поради някаква причина с партньор и дълго време не сте могли да се отскубнете поради някаква причина. Да, това е било бич. Също и в училище ви е било много неприятно да ходите. И може да са ви плашили, че ако не учите и не се стараете, ще останете сам и като клошар на улицата. Пак това е свързано с страха от изоставяне, да не останете сам, страх от бедност и много от вас може да присъстват в отношения с партньор, просто така, защото не знаят къде да отидат и какво да направят. Имали сте нападения от непознати хора и то защото сте следвали стадото един вид, когато сте се подлъгвали по чужди хора, попадали сте и сте пострадвали при такова бързо влюбване с недобре познат човек, който се е оказал много неподходящ за вас и съответно сте хем
се получава така, че нямате доверие вътрешно, а ви тласкате, като виж аз, докато не си научи урока, продължава да ви тласка да правите едно и също нещо, докато се отучите да го правите. Това е когато набързо влизате в отношения с малко познати хора. Тоест тук при вас трябва да се работи с това, че на първо място трябва да опознавате партньора си, да не бързате толкова с интимността и без на 100% да му имате доверие, да не бързате да влизате с него в отношения, защото се получава така, че от бързане е просто да имате някой, да имате партньор, влюбвате се и после се оказва, че този човек не е такъв, за какъвто сте го мислили, вече сте си патили по такъв начин и оттам има страх от обвързване. Когато има страх от обвързване, всякакви различни други програми започват да работят, за да няма такова обвързване и съответно на вашия мозък, когато му е изгодно да бяга от обвързването, започват да влизат всички различни програми, които са за раздяла. И така, след това изцеление ще направим следващото. Как ще се развиват, как ще трансформираме сега тези отношения, които бяха болни. Аз ще ги върна както бяха. Тук с семейната клетва, разбитото сърце, травмата, преноса. Така. И тук една друга карта също падна, без да искам. Тя е инат на вашия партньор. И голям инат. Има ли си работа с човек, който не умее да се извинява, говори напук и не прави нищо от инат, защото е свикнал вие да правите първата крачка. Сега да видим как ще се трансформират. Вие сте се скарали. Чакате писмо. Писмо ще има. Вашия партньор е бил пълен егоист, но сега минава през трансформация, в която осъзнава, че живота му без вас няма смисъл. Вие получавате освобождение от зависимостта си от него, така че да бъдете персона номер 1 в неговия живот и вие да решавате. Връщат ви се правата, които природата изначално ви е дала като жена, за да избирате вие, а не вас да ви избират. Примахат всички блокажи, препятствия, прегради за щастлив семейен живот. Изчиства се женската линия с родовите травми. Възстановява се верността, отстраняват всякакви съперници от тази връзка и се възстановяват приятелските отношения и ще има ново начало. Тази връзка е по съдба. Трябвало е да мине през различни изпитания през програмата Змия. Змията се примахва и се възстановява семейното щастие и грижата на вашия партньор за вас. Така. Тук ако е мъж, вашата жена ще си отвори очите за вас и ще започне да ви цени. И ако сте в любовен триъгълник, трябва да избира между вас и друг човек, ще направи правилното решение. При някой, доколкото виждам, жената има деца и може да присъства в отношения с своя партньор, просто заради децата, или по навик, или от липса на финанси. Вашата задача, ако искате тази жена да бъде с вас, е да бъдете наистина сериозен партньор и да й предоставите нужната сигурност. Тъй като жена, която има деца, на първо място е длъжна да мисли за децата и за тяхното оцеляване, както и за своето. Това е ключа да бъдете стабилни, а за жените вече казах като цяло. Тези, които са имали проблеми с майката, този проблем очумява. Тези, чието партньори се намират в други отношения, проблема с съперницата също изчезва. Той е бил оговорен по карма, по съдба, но победата е ваша. Вих и Ях примахва
извършва 100% обратка на всякакъв негатив и я връща обратно там, откъдето е дошла, безвъзвратно и завинаги, примахва всички енергийни, психологически вампири и ви дава победа. Хазиел ви изплаща компенсацията. Всички, които са ви навредили, на вас и на вашия партньор, ще бъдат наказани и ще ви платят със собствените си блага, права и способности. И енергия Рафаил започва да ви лекува от всякакви травми. В тази карта представете си болката, която изпитвате към вашия партньор, и си представете картина, първата картина, която изплува пред вашия поглед, това е вашата болка, и я придайте на Архангел Рафаил да я излекува. Вкарайте я в тази карта, за да получите изцеление, да се освободят отношенията. Или Мях ви лекува от всякакви емоционални зависимости, несподелена любов. Анел възстановява вашия съюз. Ананхел връща талантите, за да може жената, която е независима, уникална и привлекателна за мъжа, има свой личен живот, свои хобита и се забавлява прекрасно без присъствието на мъжа и няма нужда да полага цялото си щастие в неговите ръце. Шекина ви възстановява женската сила, сексуалната енергия, красота. Разиел ви възстановява семейното щастие. Натанаил поставя всеки на мястото, който вреди. Тук има интриги в общество и хора, които вредят. Еялел възстановява споделената любов. Гавриил ви носи благата вест, че скоро вашия партньор ще ви се обади. Мелахел ви носи благата вест, че това ще бъде скоро, вятър на промяната. Вие не трябва единствено да седите и да мислите кога ще се обади, да спирате да живеете вашата цел и да се занимавате със себе си, със своите хобита, да сте щастливи, да изработвате тази златна енергия, за да бъдете уникална и неповторима за своя партньор. И когато той дойде и ви види, вие да сте прекрасна. Даже започнете да демонстрирате колко сте щастлива, тъй като вашия партньор се интересува от вас и събира информация. Може да ви разглежда профилите. Тези, които са блокирани, може да има и друг фалшив профил, през който да ви следи. Така че не бъдете прекалено крайни и негативни в мислите. И Бамиях ви връща резултат, тъй като досега в любовта, не само с този партньор, а и с другите, вие сте имали безрезултатни отношения. Флагали сте и насреща нищо. Михаил възстановява закона на равновесието. Метатрон коригира вашата съдба. Тези партньори, които са ви по съдба, ще се върнат. Сахиел връща финансите, тъй като тук връзката е ударена основно в финанси. Много от вас, от вашите партньори, не могат да бъдат с вас заради финанси. Шавакиян възстановява връзката ви с висшите сили и с висшия ви аз. И Ловях ви дава светлото бъдеще. И Еялел е от представителите на Венера. Той връща любовта, радостта, щастието и хармонията. Продължаваме нататък вече с вашия партньор. Какви мисли вече го вълнуват спрямо вас. Първо ще проверим как се трансформират вашите отношения. Разклада, между другото, се разгръща бързо. Ще пускам по-често различни такива разклади, защото се разгръща при някои хора много бързо, при други по-бавно, заради критичното мислене. Критичното мислене не е критическа възраст, както някои там го тълкуват. Просто, понеже съм руска школа, съм се объркала и съм казала думата на руски.
Това е когато човек не вярва, че ще му се случат хубави неща, загубила тотално вяра в щастливата си съдба. И когато му казваш хубави неща, че ще му се случат, на него му се вижда невероятно и така пречи на Вселената да сбъдва неговите мечти. Виждате ли? Сега двамата ще се научите с вашия партньор да делите даровете си, т.е. да взимате и да давате. Не само да давате, а и да получавате. Ще се научите да оставите вашия партньор да ви помага. Няма да му позволявате да му изземвате повече функциите. Двамата получавате изцеление, което значи, че ще се сдобрите, възстановяват се връзките ви един с друг и вашия партньор започва вече да мисли за вас по положителен начин, както и вашата болка и обида спрямо него изчезва. Напълно се освобождавате от цялата болка, от всички проблеми, от всичкия негатив във вашия живот. Двамата се съединявате отново и се учите да бъдете партньори. Тоест, за тези, които са се разделили от доста време, ще се получи така, че ще имате втори шанс. И тези, които в момента имат проблеми или са в пауза, също. Този партньор ви е даден като учител. Вие двамата имате да учите уроци. Вашата задача като жена е да бъдете независима, да бъдете цялостна, тъй като преди системата Адам и Ева беше 1+1 е равно на 2, когато мъжа обсебваше жената и взимаше цялата й жизнена енергия, за да използва за благото на семейството. Но тогава мъжа, когато използваше енергията на жената и взимаше нейната реализация, на жената ни беше позволено да учи, да работи, да се развива, тогава мъжа всячески осигуряваше прехраната на семейството. А днес, когато сме свободни, е новата система, която се нарича 11, 1 до 1, т.е. две цялостни личности да се научат да партнират без да се обсебват и поглъщат. Затова винаги, когато се срещнем с партньор, който ни е кармичен, се получава така, че ние сме в старата система, започваме да се обсебваме и да се поглъщаме един друг, става една страшна война с много страдания. Нашата цел е да се научим да излезем от тази система на половинките, да станем две цялостни личности. И след като преминат всички тези проблеми, двамата ще се смеете колко сте били забавени, за какви глупости сте се карали. Възстановява се сексуалния ви живот, взаимното уважение. Животът става хубав и започвате нов етап с научените уроци. Възстановява се новата страст. Двамата се поправяте и вървите напред. И се научавате да се приемате един друг, такива каквито сте. И ще се научите да правите компромиси за недостатъците и грешките на другия, защото ще се научите да бъдете искрени един към друг и сте получили благословението от висшите сили, както и това се отнася за хората, които са направили моите констелации, тъй като са получили вече благословението и на своя род и ползват вече женската си сила, както и мъжете. Това се отнася и за мъжете. Получили са благословението на своите родители и от тук нататък ще получавате само от своя партньор само най-доброто, тъй като вие ще позволите да го получите и ще му позволите на него да бъде себе си. Така ще се развиват от тук нататък вашите отношения и въобще отношенията в любовта като цяло. И съответно това може да се отнася и за тези, които не искат да връщат стария партньор. Това ще бъде бъдещето ви с нов партньор. Така, какво си мисли вашия партньор за вас, докато ви няма? Я да видим. Така, какво си мисли? Мисли си за трудностите, които сте имали. И за препятствията, които има между вас в момента. При някои това е скарване, при други, може да е любовен триъгълник, съперник. Мисли си за тези, които са се скарали,
които мисли си как е прибързал и че по-хубава от вас няма като партньор. Мисли за семейно щастие, в момента прави избор. Избор е във ваша полза, защото самия човек вече сте започнали да му липсвате изключително много и съответно той е като дърво без корен без вас. Излиза самия той. Смята от тук нататък, влезнал е в такова осмислене на грешките. Смята, че е взел прекалено прибързано решение да се раздели с вас. Ако е в други отношения, в момента там не му е хубаво. Съответно, осъзнава, че вие сте ключов човек за него, че появата ви в неговия живот е била изключително щастлива. Вие сте го правили щастлив. Съжалява, че се е държал, постъпил лошо с вас. Тези облаци и тази пауза, в която се намирате, е временна. Ако човек отдавна не сте го чували, в момента се е случило така, че е пробвал други отношения, може повече от едни, и да е стигнал до извода, че вие сте ключовия човек за него и по-хубав от вас няма. При други това са магични въздействия, но скоро ще има положителна промяна, сдобряване, вести и вашият партньор ще вземе решение, че иска да бъде с вас, само с вас. Ще се появи рязко и неочаквано. И вие дори няма да можете да повярвате, че той е направил такова нещо. В същото време при него се получава така, че той е започнал много да съжалява как е постъпил с вас, защото това е предателство. Че е постъпил несправедливо, мисли си колко сте били прекрасна, колко сте били грижовна, колко... Нали, това се отнася и за мъжете. Нали, свикнала съм да говоря в женски род. Мисли си колко грижовен човек сте били, колко добър, търпелив, цял късмет, че ви е срещнал, а той е постъпил много лошо с вас и сега смята да се поправи, смята да действа, смята да промени нещата, като първоначално няма да бъде на 100% рязко, ще дойде така по-непринудено, ще опипва почвата, може първоначално да ви се обади, да пита как сте с приятелски разговор, ще има ново начало след дълга пауза и ще се сбъдват мечтите. Какви още мисли тук ще ни дадат в чакрите, ако има нещо да изцелим и сме готови? Той по мистичен начин е свързан с вас, не може да ви забрави. Това много го е смутило, какво въздействие сте имали върху него в самото начало. Той е имал нужда да се освободи от вас, защото се е почувствал уязвим и оплашен. Вие, когато сте направили така, че той е станал центъра на вашата вселена, се е оплашил, че ще ви разочарова, че не може да понесе такава отговорност за вашето щастие. Затова никога не бива да поверяваме щастието си в ръцете на други хора. И съответно в момента се е случило така, че той е усетил как вие сте се освободили от мъката по него. И тя, когато единия партньор страда, на другия му е добре, затова вие не трябва да страдате, за да може тази мъка и последствията от неправилните постъпки на вашия партньор спрямо вас в любовта да отиват при него. Те са се върнали и сега той започва да приема, че ви обича, започва да приема чувствата, мислите, все по-често мисли за вас. Тук има някакви клюки и някаква измама, той, при които, нали, получил се е така, че много от вас са ви разделили други хора, чрез клюки, интриги и измама, и той сега започва да се осъзнава какво се е случило, започва да му просветва по някакъв мистичен начин, започва да съжалява и да страда какво е направил, освобождава се от старите си предразсъдъци, обиди и гняв към вас и се чувства изключително смутен и виновен. В момента започва да приема, че вие сте идеалният за него партньор и се възражда нова страст.
и възстановяване на отношенията. Човек ще направи крачка за възстановяване на отношенията. Това си мисли, това смята да направи и ще се появи с голяма благодарност към вас, ще ви цени и сега му се отварят очите. Реално. Вашите чувства, вие трябва да излезете от мъката, от тъгата, от депресията, защото упорито продължавате да се борите и да се държите за стария начин на живот. Време е да минете в период на самоуважение. Тогава получавате просветление, сега получавате просветление и започвате да получавате изобилието на цялата Вселена и се освобождавате от лошата развръзка, която ви преследва в всички връзки, както се освобождавате от лошия край в тази връзка и това проклятие, което ви е преследвало, се примахва, вие получавате разширение и излизате от ситуацията, която е такава като задънена улица и прощавате на себе си за грешките, които сте допуснали. И крайният резултат на вашата връзка е постигане на равновесие, възстановяване на връзките с родствени души и излизане от проблема, когато прекалено много се трудите в отношенията и преминавате съзидание. Така че чудесно! Ако ви харесва този тип разклад с изцеление, ще правим и други. Аз съм предвидила и други интересни неща. Така че пожелавам ви успех. Резултатите тук изглеждат добри. Чакам да ми се похвалите с добри резултати. Това беше от мен. До нови срещи. Обичкам ви. Чао, чао!